Детелин Христов се казвам, работя в Академия за водачи на Дискордия от 1 година. Занимавам се с обучение на водачи без опит, които пристигат на групи за обучение при нас. Деня ми протича с обучение на водачите по специална методика, която се състои от няколко етапа. Въвеждане с професията, след което има обучение по теория, обучение по практическо кормуване и някои практически действия и умения, които трябва да придобият водачите. Създадохме Академията, защото искаме първо да дадем шанс на много хора, които по една или друга причина искат да сменят професията си и да го направят. И друго, защото искаме да наложим нашата стратегия, да наложим нашите знания и нашия опит на хора, които не са обременени с стари знания и опит и по-лесно ще могат да се справят с предизвикателствата, които са поставени пред нас. А това са изискванията на Дискордия, високите изисквания на Дискордия към водачите. Обучението е разделено на два основни етапа. Единият етап е обучение в офиса и вторият етап е обучение при ментор. Първият етап, който е обучение в офиса, е разделен на 3 части. Първата част е подбор и изработване на профили на новите водачи. Втората част е теория и третата част е практически упражнения на полигон на градско и извънградско кормуване с камиони. Обучението с ментор представлява всички знания, които те са придобили в Академията като теория, да ги видят как стават на практика. Заедно с ментора те изпълняват реален курс или няколко курса до Европа и до съседни до нас държави с реални товари и участват в разрешаването на редица задачи и на възникнали проблеми по време на пътуването, което прави обучението много ефективно. Обучението в Академията на Дискордия е абсолютно безплатно. Водачите не трябва да заплащат нищо. В момента разполагаме и с условия за осигуряване на нощувки на тия, които са от по-далече. Най-интересно за тях е, когато ги обучавам по така наречената програма за щетимост и за безопасно шофиране. Тоест, как да управляват моторното превозно средство така, че да не повредят стоката и да не предизвикат пътно-транспортни происшествия, както и да ги избягат пътно-транспортни происшествия. Най-често задават въпроси за това в коя част на деня е подходящо да работят, дали в светлата, дали в тъмната, по кое време най-добре могат да се намерят места за нощуване, как трябва да решат така наречения конфликт между това дали трябва да свършат на всяка цена работата или да карат икономично композицията. Това ги интересува най-много. Най-важните съвети, които се опитваме да кажем на водачите, е да отпуснат мускулите на ръцете и на тялото като цяло, да се отпуснат и да седят по-спокойно в седалката, да не се напрягат, защото това води до излишна умора и излишно напрежение. Да
имат повече увереност в собствените си възможности и да са убедени, че могат да вършат това, което са започнали. Да се концентрират преди всичко върху това да стигнат живи и здрави там, където са тръгнали. Това са първите съвети, които им давам. Едно от задълженията на академията и лично мой ангажимент е в рамките на няколко месеца след като завършат академията е да поддържам връзка с тях, лично поддържам връзка, като им се обаждам минимум 2 пъти в месеца, за да се интересувам как вървят при тях нещата и се опитвам, ако имат някакви проблеми, да им помогна в тяхното разрешаване. Естествено, в самото начало, като тръгнат на път, по една или друга причина се налага да ми се обаждат на мен за някакви бързи съвети, екстремни, такива, които са, когато са много притеснени, те ми се обаждат. Защото докато протича курса, се установяват едни по-специални връзки между мен и между учениците. Те ми чувстват по-близък и някак си ми е по-лесно да контактуват с мен, за да им помогна, когато може. И в интерес на истината се налага да прекъсна обучение, за да мога да отговоря на някой ученик. Често го пускам на микрофон, за да могат да чуят останалите с какви проблеми дискутирам в момента, защото пък това е полезно и за обучението на останалите. Искам да кажа на всяка цена да опитат. Искам да кажа, че професията не е срамна, напротив. Тя е престижна, особено в Дискордия е свързана с много предизвикателства с допира на най-новите технологии в автомобилостроението и не само в автомобилостроението. Не на последно място е възможността да видят Европа от друг ъгъл.